Вече ви казах, че отварянето на вратите става с пъхане на ръка вътре в дръжката. Отварянето отвътре, за да излезете, става с помощта на много добре интегриран в дръжката за затваряне ключ бутон, който след натискането освобождава вратата да бъде отворена. Над него са бутоните за отключване и заключване на всички врати. Седалките са тапецирани с кафява перфорирана кожа. В борбата за екология тази кожа и кожата по таблото не са обработени с химикали, а са обработени с маслинови листа. Постелките на пода са изработени от рециклирани буклуци, които океана е докарал, пластмасови шишета и всякакви други пластмасови джунджурии. Елементите, които са от хром и дърво, са също от рециклиран материал. Седалките имат системи за настройки, които се управляват от бутони, които всъщност са кристали сваровски. С тях на помощ може да настроите седалката, след като затворите вратата. Има памет за двама човека. Воланът на това BMW не прилича наистина на никой друг BMW. От десната страна бутоните мога да управлявам аудиосистемата и телефона, а от лявата страна бутоните управлявам системата Cruise Control и ограничител на скоростта. От BMW се са постарали максимално да изчистят механичните бутони. Затова и тук в ляво има само бутони за включване на осветлението. Между двата аератора има един бутон за аварийните светлини и под него бутоните за отопление на челното и задното стъкло. И това е. Всичко останало се управлява от системата iDrive или от големият тъчскрин дисплей. Всъщност тук вече обръщам внимание да забележите, че това е така наречения кървет дисплей, т.е. извитие дисплей на BMW, който всъщност са два дисплея събрани в едно, буквално забодени върху таблото. По-малкият изпълнява ролята на табло с уреди, като мога тук от дясната страна от бутоните да избирам по какъв начин да се изписва графиката и информацията, която ще виждам. Пак от тук от този бутон мога да избирам и каква информация да виждам на челното стъкло от heat-up дисплея. А останалата по-голямата част е за друг дисплей, от който мога да управлявам абсолютно всичко по този автомобил. Настройки, мога да репликирам собствения си телефон вътре с системата Android. Мога да управлявам климатика, навигацията, която е с реалистично изображение, добавено. Мултимедия, дори има 5G. Забележете, това е първия сериен автомобил, който стандартно има 5G връзка. Нашият автомобил е оборудван с аудиосистема Harman Kardon, но при по-скъпите версии може да поръчаме и Bowers & Wilkins. Системата iDrive има шайба, която също е като тези кристали сваровски, с тактилни бутони. Мога да избирам директен достъп до медията, до телефона, до навигацията. Home, бутон Back, валячето, с което мога да усилвам и да намалям аудиосистемата, нещо, което много ме харесва. Бутон, с който мога да избирам коя от камерите да виждам. Бутон, с който влизам в бързите настройки, за да мога много бързо да елиминирам или да включа някои от системите, които искам. Бутон, с който мога да сменям нивото на автомобила тогава, когато вратите са затворени и когато автомобила не е в движение. С бутона My Mode мога да избера режим персонал, актив, спорт и Efficient. Естествено, Efficient е този, който е най-икономичният, с който ще постигнем най-голям рейндж с едно зареждане. Режима спорт леко втвърдява окачването и прави волана малко по-твърд. Режима персонал е нещо, което е средно между спорт и Efficient. В лявата страна пак кристали сваровски, бутон старт-стоп и джойстикът, с който мога да сменям предавките назад, напред или да включвам системата за рекуперация. Тук е бутонът Auto Hold и бутонът за активиране на ръчната спирачка. От Rolls-Royce, чийто собственик е BMW, е взет големия стъклен покрив, който е монтиран тук. С помощта на натиска на един бутон, той става прозрачен. Тогава, когато слънцето е много силно, става матов. При автомобил с такива размери
Напълно нормално да се очаква, че отзад мястото ще бъде в излишък. Седалката е обща, с две обособени места, с перфорирана кожа и в средата трето место, на което спокойно може да седне човек, защото няма тунел по средата. Руснаците обичат да наричат това място диван, а то наистина е като един скъп и хубав диван. Над главата си имам над една педия до покрива. Чувствам се буквално като в шатъл. Тук има изводи в колонките от климатика, а това всъщност е двузонален климатик, като пътуващите отзад могат в двете крайни седалки да избират каква да бъде температурата, която се подава към тях, и да включват системите за отопление, т.е. крайните двете седалки имат и системи за отопление. В облегалките на предните седалки, освен че има малко място за списание и някакви дребни предмети, има отвор, в който може да бъде вкарана стойка за закрепване на таблет. Това го помним от 7 серия. Два USB-C извода за зареждане на мобилни устройства на всяка от облегалките. Идва веднага мисълта на българина, ами какво ще стане, ако тези ключалки се развалят? Тогава как ще излезем от автомобила? Ами ще излезем от автомобила, защото в предните и задните врати има скрити едни дръжки отдолу, които като ги отворим, по механичен начин ще си отворя вратата. Въпреки че няма опасност този автомобил да остане без електричество, при наличието на такава голяма акумулаторна батерия. Ако отзад ще пътуват двама, спокойно могат да се ползват от услугите на удобен подлакътник с място за поставяне на две бутилки или чаши. Ако трябва да се превозят по-дълги предмети, например ски, този таван, този автомобил не позволява слагане на багажник отгоре. Тогава може да сгънем само тази средната част, която е 20%. Тя е мека, спокойно може да се ползва и като подлакътник, но тук вече може да сложим, ако имаме дълги предмети. Както се каза, помислено е за всичко.